Обожавам новия Fortnite сезон. Страхотно беше да се върна в добрите старите дни, когато носех Румен Радев на гърба си. Този човек плачеше и молеше да му дам килове, след като съм ги свалил на малко класик румката, но определено любимото ми нещо в новия сезон е графиките. Epic са се справили чудесно да пресъздадат стария вид на играта. От локациите до старите оръжия, които не съм ползвал от години. Тази стара Fortnite е абсолютен шедьовър. Но не ме разбирайте погрешно. Има няколко неща, които Fortnite можеха да направят за усъвършенстват играта наистина. Слагането на Health бара от ъгъла към центъра щеше да бъде едно от тези малки неща, които наистина щяха да възвишат нивото. Също не съм играл Fortnite от